4 юли 2025 година, остров Лерос. Намираме се пред изоставената италианска военна радиостанция от времето на Втората световна война. През 1943 островът е превзет от германците и радиостанцията, която е със стратегическо значение, е използвана също така и от тях. Сега ще ви покажа нещо много интересно. Тук на стената виждаме германски графит от времето на Втората световна война. Орела с свастиката на Третия райх и надпис на немски. Сега ще се опитам да го прочета. Es gibt für uns nur einen Kampf wegen von Sieg. Това би трябвало да значи: за нас има само една борба, която води към победата. Предполагам, че графитът е направен през 1943 година.